И здравейте, потребители на YouTube, днес правя в един сервер, има различни мини игри, това е за игрите с електро, тук е за лобитата, тук е за лог спида, може да ти е бързо, телепорт бол, вижте, опа, това е нещо си, това е за дрейфите, да си избереш дрейфи, мене, това трябва да си, не, чакай. Тук е за глави. Не, чакай. Бодбо. Така. Айде, ще съм него. И разбрах още нещо. Ще скачам в момента един път. Съм толкова бърз. Майко, какъв мап. Вижте. Скоча два пъти. Всъщност аз се скачам колкото си искам пъти. Преско ни... и тук до мен е преско. Ние само два пъти, човек, аз скачам колкото си искам пъти. Да, ще разбираш, аз скачам колкото си искаш. Не, влязох някъде, фак. Някъде дед ми карат. Не! И сега ще играем Hide and Sneak. Сега да видим някоя арена. То пак така. Трябва да го спрем. Ами да. И идваме след малко. И така, тук сме. Хайде сме свърши и ние влязохме. Сега да се подготвим за мапа. 11 човека сме. Старо 24. Значи, след 30 секунди почвам. Аз разглеждам мапа, че да съм подготвен. Има доста крафтинг тейбъли, така че тук е подходящо място за крафтинг. Да, тук е подходящо за крафтинг. 14. Остава 14 секунди. Бързо. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Стан! Омага, сериозно ли? Знае колко че съм? Какво? Бедро. Аз съм крафтинг тейбъл. Не. Аз съм след няколко бедрога. Момент само. Това ти ли си ти? Не, аз също стоя без камера. Къде скачам аз? Аз ти виждам кучи дъмни. Че вече тръгнаха. Ага. Как се излиза от тука, бе, мълтец? Аз тук съм се скрила. Аз не го изляза. Аз съм вместе. Какво съвсем съм се скрил? Тук се става и за това. И за бедрок има достъп към бедрок. Майко! Иди го поднява. Оле, човек, аз съм път да ми един до мен нищо не прави. Майко, иди го поднява. Махай са. Майко! Оле, човек, оле, вижда колко е прост. Идва в мене, цъка, цепи и ми има удари. Оле, те всички кучета цепи освен мен. Бах, тъпия. Ще го видиш колко е тъп. Ще го видиш на клипа. Някакъв... Оле, човек, този е до мене, качва се отгоре ми до мене и пак има биг бас умника. Нали? Много тъпи. Ще го видиш на клипа. Не, един ма гледа странно. Не. Обърна се. Олегна ми. Не, махай се. Махна се мъча. Бяга така, Анте. Те имаше двама и се махнаха и двамата. И този клип ще го кача, да може да видите как са умните. Колко са добри.
Не ги идва. Не. Става един, готов съм с едно. Ставам, идва един до мене, идва един до мене. Да, удариха ли та? Не, аз удрям тях. Защо го направи, защо го направи? Пачио, бе! Да, аз съм бил до теб, аз съм бил при теб. О, удари това! What the fuck? До мене ли беше, бе? До мене ли беше? Да, бе. Аз бях крафтинг тейбъл. Оле, да, аз бях бедрок. Много не сме били двамата. И видя ли ги уния как идваха постоянно до нас? Да, много. Много тъпи. Изкачавам. Единият се беше качил даже и до мене. Аз май знам къде са. Айде един готвина. Искаш ли да ти кажа какво се прави в такива моменти? Става само един хайдер. Искаш да ти кажа какво се прави в такива моменти? Какво? Пишеш лоби. Не, аз няма пиша. Аз щях да пиша. Ма жалкото е, че навънка не може да се ходи. И къде сме. Ай пак, бързо. Да видим какво ще сляза. И ще изграя още на Хайнесник. И тук пак Харбора. О, тук с тебе сме добрите, а? Да. Да, това е гръмнатия мап. Моя гръмнат мап. Спомняш къде се бях скрил? Да. Сега е гръмнат, видя ли го? Не. Половината го няма. Къде му е грунатото? Ще видиш там да се бях скрил до най-къста. Видя ли? Къде е грунато? Дето има и вили нагоре. Да, видях, ама не е грунато. Гръмнато е. Там преди се криех мъжи неща. Се тая. Да. Сега ще изграя още на мини игра, а още един път хайден си. Пик на сървъра ще да има в описанието. Да ви кажа още така. О, мен! Знае какво се падна. Да, бях. Пъмкин. О, аз да гледам къде се крият. Как ще изглежда? С суто. Ти ли си сикара? Да. Я се крия при едни тиквени мобове, става ли? Ай, втори бих. Тя бутнаха. Много са слаби, аз бих двама сам. Чай, само бутнаха и трябва да се качи, не знам. Там де го гръмнаха беше и имаше закачване, ама сега. Ако не мога да се кача, Хрис. Ха-ха, не сме бе. Мога това ти ли си, бе? Къде е, чакай? Не си ти. Къде си? Не си ти смога. Не съм. Знам, че има два... Че има и други двама сикара. Да, не много са, виж колко са. О, 11! Четирима сикара. Ама, аз съм един от тях от сикарта. Аз казвам, вече съм свободен, мога да се движа, пък той им вярвам, че имаш сикари още. Супер, ти съм тук. Не, аз съм хайдер. Си. Сега ще бъде аз. Аз нищо не пропускам, разбира, нищо не пропускам. Оле, че те ма обикалят, ма даже... Колко човек те обикалят? Вечно ма обикалят, ама... По-скоро обикаляха, ама...
Ара, човек, умръзна тук да мътя този чуд зале ми. Не, по-скоро мътя пръста или типата. Мри, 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 мърша, мри, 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 мри. Мри, бе, мри, бе, мри, бе, мри, бе, не, що, бе? Минавам чуд 20. В момента гледам отгоре. Ей, дъпсте! Дъпсте! И да, тук се бях скрил преди. Не, паднах, паязих, че паднах. Прескал, още ли си във водата? Прескал. Не, ето го е там. Уепъра. Тук съм. Знам как се извъркваш това, да падаш най-долу. Да. Аз всичко пътя. И аз. Намерих ги. Убий го. То са секундите. И ще изчакаме играта да свърши и ще спирам какво. Надявам се да ви харесват клиповете ми, гледайте ме, оценявайте ме. Оценявайте ме, ако искате абонирайте се за хубави клипове. Ако имам доста абонати, ще снимам повече, ще правя на по-яки игри. И това беше от мен, аз бях Аркенел, ела Уедър, от мен. Как да свършим клипа. Смениха мисли на 100 пъти. И добре, чао.